гледайте моите неща и ще разберете какво представлявам. Всяка една от тези работи е минала с мен, с моята душа и с моите ръце, така че там ще ме видите мнение, колко съм любовник, колко съм достанен. Вълнуваме морето, една извечна за мен тема. Морето сутрин на заля с бурно, спокойно. Това е една стихия, това е цял един космос. Вълнуват на старите български къщи, това наследството, с което ние не можем. Без него ние сме да може скоро. Ние не можем да бъдем други, ние сме такива, каквито сме създадени на тая земя. И тия неща ще ги видим. Освен това, обичам много да пътувам, ще видите и други клипчета от нашата земя. Южните полета и градове на Африка. Там има много цвят, много колорит, който силно привлича.